т.е. колко хората са, след като са посетили сайта, са го напуснали веднага, т.е. не са намерили това, което търсят. Дори те предлагат така наречения revenue analysis, т.е. според тяхни някакви оценки, не знаем точно по какви механизми работят, те дават някаква оценка на колко би струвал този сайт в момента и какъв му е прихода, какво е ревеню. Те дават $638 на ден и печалба или... което едва ли е точно и вярно, но като сравнение често може да се ползва. Интересно е. Друг интересен, според мен, начин да изследвате пазара, това са така наречените групи по интереси. И като пример би ви посочил клубовете на DIRBG, един от тия, където може да срещнете информация почти за абсолютно всичко и най-хубаво, че всичко е така подредено и систематизирано по групи. Ако се върнем на нашите марки автомобили, примерно BMW и Peugeot, и отворим двете групи, можем да наблюдаваме тенденциите за различни критерии. Значи, най-интересното е, че най-отгоре винаги излиза, примерно тук за BMW най-тъпата кола, излиза с най-много мнения. Тоест, дали са положителни или отрицателни, няма значение. Вие анализа сами ще го направите. Но самия брой на мненията по дадена група и това какво пише в тази група, на вас може да даде представа, примерно ако ви се занимавате с принтер или с нещо такова, да кажем дадена марка, какви са мненията за нея, какви са плюсовете, какви са минусите, и вие може да направите сметката, примерно, ако прочетете тук мнение, че сервиза не е добър, нали, този анализ би ви дал така възможност да направите съответните корекции. Ето същото, примерно за Peugeot, пак има някакви бройки, не купувайте Peugeot, пак с най-много... Нали, каквото и да значи, това е някаква тенденция, т.е. хората мислят така. Това е, нали, закона на пазара е това, ние не можем да го променим. Другото интересно място е БГ Мама, естествено. Колкото и да е ограничено по отношение на демографията. Там, нали, предимно това са мами или жени, които коментират. Но мисълта ми е, че те са доста така мощен, как да кажа, доста мощно влияят на пазара. Даже имаше така един случай, поради който без малко да фалират първа частна банка преди година-две. Всичко тръгна от там, не знам дали знаете. Идеята е била такава, че някой си нещо имала проблем в някаква банка и пуснала коментар, че тая банка няма пари и не дават и се тръгва много бързо. И се наложи пиарите на банката да действат много кризисно и да обясняват, че няма такъв проблем, че си е ликвидна банката и така нататък. Това е пример за това колко мощен може да бъде един такъв сайт. Пример за това е, това са пак тяхните форуми. Пак на това, което може да обръщате внимание, са различни теми и дискусии и това колко пъти е видяна дадена дискусия, колко отговори има в дадена дискусия, дори може да обръщате внимание и на самите отговори. Тоест какво пишат хората по повод, например, на спа хотелите в България, ако аз се занимавам с туризъм. Просто такива групи има. Въпросът е вие да намерите тези, които касаят вашия бизнес, да влезете малко по-дълбоко в тях, защото това са реални мнения на хората. Нали? Това не е някаква полза или нещо такова. В нашия сайт също има така няколко инструмента, които могат да се ползват. Те са базирани с такива на по-скоро като уиджети, примерно тенденции при търсене на работа, определение на търсене по ключови думи, инструменти за тенденции при продукти. Аз не съм ги показвал, вие сами може да ги разгледате, валутни калкулатори и така нататък. И минаваме малко по-нататък, където вече може да говорим и за стойности или за цени. Значи до тук изследвахме какво е като обем, какви са мненията, откъде можем да набавим информация за цени. Аз съм посочил, сигурно има хиляди други, вие ги знаете, примерно основни сайтове за автомобили, за имоти, eBay, Alpro, това са сайтове за така наречен пазаруване с наддаване. Примерно, въпреки че това са втора употреба, има и сайтове така с продукти, които са и нови продукти, т.е. не са само употребявани продукти. Хубавото е, че тук могат да се правят сравнения на цени, т.е. продукти, които вие разполагате, да кажем не всеки продава коли, но сега ще стигнем и до такива сайтове. Примерно всички може би сте виждали агрегаторите Изгодно.bg, тук, пазарувай.com.
Това са сайтове, които събират информация от множество електронни магазини. Като пример съм посочил една група на, примерно, лаптопи, като веднага така агрегатора ми показва няколко марки. Примерно, ако аз продавам лаптопи, ако имам магазин за лаптопи, аз мога да видя всичките оферти, които са свързани с Asus, или какъв си модел. Тоест, на едно място, удобно са ми събрани всичките тези продукти и най-важното, те са събрани с цени. Тоест, аз мога да си така планирам моите продажби в съответствие с това какво предлага конкуренцията на пазара, без да е необходимо да обикалям магазини или да проучвам по някакъв друг начин. Тук цените са, по принцип, интернет аудиторията в България използва интернет предимно за търсене на ефтини и изгодни предложения. Тоест тя по-малко използва за закупи. Много от хората търсят цени по цени и след това отиват в магазина, за да видят все пак повече. Нали? Малко е трудно да си купиш компютър само по една снимка, т.е. искаш да го видиш, да го пипнеш. Така че тук цените, които се предлагат, определено винаги са на първо място най-изгодните. Тоест вие това, което ще намерите тук, в никакъв случай няма съвършение, тук има и намаление, и проценти и така нататък. Подобно е пазарувай.com. Хубавото е, че има невероятно много групи, те са групирани, информатика, здраве и красота, т.е. много голям шанс има да попаднете на продукта, който вие, така, вашия бизнес е свързан с него и да направите един анализ на пазара, ценови анализ. Също сайта TubeBG, те са много сходни сайтове. Пак, примерно тук сме направили извадка за принтери, т.е. дадени модели, кои фирми ги продават. Тоест, тук не само за цените може да си направите доста така детайлна справка и за конкурентите, кой какво и къде го предлага. Какво е интернет присъствието на фирмите? Също говорейки за следите, които оставяме в интернет, т.е. всяко нещо, което правим в интернет, не оставяме някакви следи. Като пример, ако се напише фирма Newmark ЕООД, аз мога да разбера доста информация за фирмата само от това, че Newmark примерно е член на Българската веб асоциация, че са правили ето този проект, че примерно в JobsBG е пускана някаква обява. Тоест много подробна информация може да получите, стига да намерите, нали, сред всичко, което не е толкова важно. Много подробна информация може да намерите за всяка една фирма, която естествено има интернет присъствие. Сега примерно няма как да намерите някой обущар, който няма и вебсайт и няма и нищо, просто. Друго място, където може да бъде ползвано, за съжаление, не за съжаление, всъщност повечето от нас имат електронен подпис. Това е сайта на Националната агенция по приходи. Те имат портал за електронни услуги. Те имат един много интересен списък, който актуализират всеки месец. Това е пълен списък на регистрираните по ЗДДС лица. Аз съм се абонирал, всеки месец ми го пращат. В Excel ви го пращат и представлява нещо и такова, което е абсолютно точна информация на фирми с адреси, с къде се намират. За съжаление няма някаква така посочена област на действие на тези фирми, но информация, която ви може да използвате по някакъв начин. Друг източник, това е така дискутирания напоследък портал на Търговския регистър. Дискутиран до толкова, доколкото имаше диспут дали да бъде свободен достъпа както е сега, или да бъде с електронен подпис и така нататък. Както и да е, все още достъпа си е съвсем свободен. Тоест, колкото и ние да се борим за правото си на лично пространство и на неразпространението му, Търговския регистър го разпространява и ако това вас ви интересува, вие може да го използвате. Тоест нещо, което може да го има открито. Пример, въвеждане на един БУЛСТАТ, юридическо лице, въвеждате един код и се изважда абсолютно пълна информация с всички основни документи, с които е регистрирана и пререгистрирана дадена фирма, с съдружници и така нататък. Интересно място, където може да черпите информация. Както казах, целта на презентацията ми е да провокира у вас и други възможности и начини, по които вие може да набирате информация от пазара. Тоест не са само тези, със сигурност. Аз съм изредил неща, които ползвам много често, т.е. когато
правим някакъв маркетинг на фирми, когато пишем стратегии за тях, онлайн стратегии, много често ползваме всичките тия неща. И това е много важно, защото една стратегия, за да бъде успешна, е много важно тя да се основава на реални данни от пазара, на реално търсене, на реални цифри. Само две думи ще кажа и за проекта, който ние правиме. Той вече не е кабинетно проучване, а това е така нареченото полево проучване или система за анкетни проучвания. В нея има регистрирани респонденти, при които всеки от вас може да се регистрира и да прави някакви проучвания. Като нещата са сегментирани, хората, които са регистрирани са с пълни демографски данни и така нататък. Благодаря ви за вниманието, надявам се да е било полезно. Някакви въпроси, ако имате, готов съм да отговоря. Тук имам имейл, т.е. съжалявам, не знаех къде да публикувам, може би ще я дам на Ванес, ако някой го интересува, защото има веб адреси, все пак може да си ги ползвате тия неща. Ще публикуваме, може би, презентацията в сайта на Digitech. Ако някой го интересува, запишете си и моя имейл, бих отговарял на всяки въпроси, пък и би ми било интересно да въпропирам, нали, вие да ми дадете предложения, какво друго и по какъв друг начин, защото аз лично много се интересувам от това. Начини за проучване на пазара, интересни нови идеи. Благодаря за вниманието. Ако има някакви въпроси. Има въпрос, да? Ами аз специално дойдох, защото мисля, че ще кажете малко повече нещо за вашия проект. Ами съжалявам, само че там мога да ви го кажа, просто участието ми тук е изключително. Да, заповядайте. Благодаря. Заповядайте на кафе.